Здравейте, хора! Вижте Бруно кой е под мен. Да, вижте колко е голям вече. Много е пораснал Бруно. Обезпаразитен Брунчето. И мене ми е срам да кажа. Е, тази котка оранжевата. Аз сивата котка се казва Лео. Мислих да е Скай, но реших не. Бангаранга. Бангаранга. Амда бангара. Ето ми е люката. Да. Ето го Гарфилд. Мислих да е сивичкия. Мислих да е сивички. Е, там си лежа сега. Мислих да е сивичкия да се казва Скай, но реших, знаете ли как да се казва? Лео. Бруно спи със сигурност. Сега ще го видим. Ето го Брунката. Само да преледи си един квадрат, без да свига. Удръж някаква пак и вижте, много яко такова си говорят. Тук са играчките на Бруно, другите, тези мини нудлите, даже не знам, дъмплингите мините, които бяха много сладички, той ги разкъса всичките и някъде дядо ги е свърлил. Че там си игра с моята стара възглавничка за път, защото аз взех друга, чисто нова, и тази е разкъсана от Бруно. Те се гонят много с котката, много се дразнат. И да, и моите тениска на котки. Може да видите, дядо с нов телефон, като на мама подобен. И той аз 16 на дядо и вижте го, видите го. Майцката. Имаме и кокошки към 10-20. Майци. Кое? В принцип аз го събудих, иначе той си спеше. Сладко. Значи аз... Бруно! Аз се съгласих на 35 евро. Колко кокошки имаме? Имал, дал. Колко кокошки? Дядо, колко кокошки имаме? Колко кокошки имаме? 10. Да, хора, 10 кокошки имаме. Тук са му играчиците. И помежду другото така. И те нудлите къдеца, те са ето такива манички и като тесто и защити така. Пък, знаете ги в кутийките, са измислили кръгли, не знам защо. Съвсем различно, коренно различно, но явно, така се прецени. Ето го Бруно, гони тук пеперудите. Бруно! Айде покажем на хората какво правиш ти. Колко е пораснал. Преди го държах в шепата си, а сега вижте го. И ме ръвка страшно много и ми се качва така тук с ногтите, какви ногти има. Обезпазаратен, сложен му е кръжка против мухи, бита му е ваксина за 23 евро. 23 евро тук, селото, след тъмно нали. И там. Това не е къщичката. Тя е на 3 етажа. Ето я, много яка, така че бай хора!